господин Василев. Следващия въпрос от ДПС. Станислав Анастасов. Благодаря ви, господин Председател. Дами и господа народни представители, министър Василев. Въпросът, който ще ви задам, е от особена чувствителност за ДПС. Между другото, очаквахме, че е съвсем естествено и вие да имате чувствителност по този въпрос, но да видим. В част първа, общи цели и съгласуваност с плана, точка трета, именно равнопоставеност на жените и мъжете и равни възможности за всички, е посочено, че плана за възстановяване и устойчивост приоритизира и равнопоставеността между различни групи в обществото. На теория това би трябвало да обхваща и въпросите, свързани с включването и равенството на ромите. На практика отново не е така. Европейската комисия поставя въпроса защо въпреки високия риск от бедност и социално изключване на ромите, много по-висок от тези на общото население, то не се разглежда изрично нито в компонент D2 за социалното включване. ЕК също поставя и въпроса защо въпреки по-лошото здраве в сравнение с общото население, често съчетано с по-ограничен достъп до здравни грижи на членовете на групите в неравностойно положение, включително и ромите, то не се разглежда и в компонент D3, който се отнася за здравеопазването. Нещо повече. Комисията напомня на правителството, че въз основа на рамката на ЕС за равенство на ромите от октомври 2020 година, България заедно с другите държави членки е била поканена да използва пълноценно наличното финансиране от Съюза и национално съфинансиране за насърчаване на социално-икономическата интеграция на маргинализираните общности, включително ромите. Не на последно място, ЕК приканва правителството предвид актуалността на темата да очертае в раздела за равенство между половете и равните възможности на всички мерки, предвидени за справяне с проблемите на уязвимите етнически общности, включително ромските общности, независимо от източника на финансиране. Между другото, понеже тук се крият документи, както не са се крили преди 1989 година, нашия прочит на последно достъпните документи показва, че и много теми като детската бедност, енергийната бедност, равенството между половете, както и активни политики за десегрегация и недискриминация също не са адресирани. Та въпросът ми е, в тази връзка, ще включите ли в плана за възстановяване мерки за справяне с проблемите на уязвимите етнически общности, включително ромските общности, в това число и мерки за социалното им включване, за подобряване на здравеопазването и образованието? Благодаря ви. Благодаря, господин Анастасов. Заповядайте, господин Василев. Господин Анастасов, мерките, които са включени в плана, са за преодоляване на бедност и социални проблеми при всички етнически групи, а не при конкретни етнически групи. Това е принципа на равнопоставеност. Независимо от това какъв пол, каква етническа група, вие имате равен достъп до тези услуги. Вие по-добре от мен знаете проектите, които са заложени, те са публични още от 15 октомври. Има продължаваща подкрепа за деинституционализация на грижата за възрастните хора и хората с увреждания, като общата сума с националното съфинансиране е 753 милиона. Лична мобилност и достъпност за хората с трайни увреждания 24 милиона. Модернизация на материалната база и въвеждане на информационни технологии в Агенцията за социално подпомагане, така че тя да може реално да помага на хората. Говорим за малко под 10 милиона. И допълнителни средства за Агенцията по заетостта, за да помогне на тези хора да се включат на пазара на труда, говорим за около 32 милиона. Тези средства не са насочени по етнически принцип, те са насочени към всички, които са в неравностойно положение, всички, които са в риск от бедност, всички, които са в момента институционализирани.
независимо от тяхната етническа принадлежност. Както вие сам казахте, при някои етнически групи този процент е по-голям, съответно те ще получат и по-голяма подкрепа, чисто защото този процент е по-голям. Но да се правят програми нарочно насочени към конкретни етнически общности, според мен би било огромна грешка. Това от една страна стигматизира тези общности и казва, вие не може да се справите сами. От друга страна създава разделение в българското общество. И от трета страна залага принцип в подпомагането, който не е свързан с неравностойното положение на съответния човек, а е свързан с принадлежността към конкретна етническа общност, което би било огромна грешка. Благодаря. Благодаря, господин Василев.